Така, нека да продължаваме напред, имаме да покрием още няколко неща. Минахме през тази тема, искам да видя през една тема, дето буквално беше болезнено да я чета. Болезнено беше, но искам да видя през нея, защото е просто важно тия неща да се знаят, важно да четем такива болезни неща, защото, как да кажа, за да не бъдем ние потърпевши в последствие. Така. Паднах за една измама, която хората се представят, че са Ledger компанията, около преди един месец, значи още цената като била 20 000 долара, а не вече на 30 000 долара. Все още не мога, сърце не ми дава да кажа на жена ми. Бъдещето се изпари пред очите ми. Пълен тапанар съм, знам, че не трябваше да падам за такава измама, боли ме главата, написал си ключовите думи през телефона, написал ги. Значи, веднага да кажа следното нещо. Тия устройства, цялата идея на тия устройства, на Ledger, едно е такова, на Ledger, виждате Ledger логото, всъщност така трябваше да го видите, няма значение. Виждате, дед пише Ledger, та, че не мога хвана така. Тия устройства има такъв софтуер на тях, че те никога не дават private key навън. Никога. Ако ви имате вирус на компютъра, ако имате keylogger или каквото е било, могат да ви вземат private key, да го изпратят някъде в интернет и да ви вземат всичкото крипто. Тези устройства така са направени, че да не варят никога, да не дават ключовите думи, да не варят низа от букви и цифри, който ви е private key. Думите се пишат само върху това устройство. Ето сега ще го пусна. Натискам двата бутона, пуска се Ledger и ми пита за моя пин. И тук почвам да цъкам и да въвеждам пина. Сега някакви случайни цифри, даже не виждам какво въвеждам. Въвеждам там цифрите и така нататък. Ма сега няма да го въвеждам целия пин, защото ще объркам и ще е такова. И ще го и ще ресетна Ledger без да искам. Да, мисълта ми беше, че въвеждате думите си само в Ledger. Никога не ги въвеждате в сайт, на компютъра или каквото и да било. Никога. Само в тези устройства. Отне им само една секунда. И ми взеха всичко, което имах. Чувствам се толкова тъп. Отне ми толкова много усилие да накарам жена ми да закупим 1,4 биткоина. Преди няколко години. Значи, примерно са ги купили, примерно, на цена от 5000 долара или на 8000 долара. Най-сетне тя спромени мнението на тема биткоин. И започна да смята всичките неща, които бихме могли да си купим с 35 000 долара. А сега трябва да й кажа, че тия пари ги няма. Чувствам се като такъв тапанар, като такъв глупак. Не мога да спя вечер. Всеки един час мисля само за това. Вече мина цял един месец, но не мога да събера куража да й кажа. Само става повече и повече болезнен. Не правете като мене. Благодаря, че изслушахте моята история, че мога да я споделя с някой. И каза, нали, че си е създал фалшив акаунт, за да, нов акаунт, за да, нали, да не може да го трейснат обратно. Тъжно ми е, много ми е тъжно, като гледам такива истории. Много ми е тъжно. Никога, много внимавайте с криптовалутите. Това, което аз препоръчвам на моите приятели, които са технически неграмотни и смятам, че лесно могат да паднат за някоя измама, съветвам ги да си държат криптовалутите на борсите. Знам, примерно Иван Иванов не одобрява този мой съвет, той не е съгласен, той смята да се борса беше хакната, оная борса беше хакната. Да, съгласен съм, но от 10-те най-големи борси тази година, една е била хакната, последната една година. А толкова много хора се губят парите заради скамове. Толкова много хора, постоянно. Просто те са тихи, те не споделят. Това е редкият случай, в който някой да си признае срама от това, че е объркал и че си загубил криптовалутите. Много хора се губят криптовалути и много ги съжалявам и като такива истории просто ми се къса сърцето. Заради това, моят съвет за хора, които са нови, които нищо не разбират, а всеки обаче се има, точно това е проблема, че всеки се има, че много разбира.
той от една седмица се занимава с криптовалути, обаче вече много разбира. От 3 месеца занимава с криптовалути, ама много разбира вече, много ги чатка нещата. Просто не е така, години отнема. Години образование отнема, докато всичко научиш на техническо ниво, всичко научиш на икономическо ниво, разбереш как да кажа, как да се предпазваш и от дейтрейдване да правиш глупости, и от измами, и от шейди борси и така нататък. Та. Държите крипто на борсите и не го вадите там, не го пипате. Ако ще го вадите, ако ще го вадите на портфел, било то на Electrum или било то на Ledger, имам клип, който е откъде да купя и как да държа безопасно криптовалутите. Та, гледате клипа и оттам вземате примерите, които съм дал. Та, никога не давате на никого private key. Никога не използвате чуж private key. Някой да ви каже, той Ledger е готов, аз съм го инициализирал, това ти е private key, това ти е пин кода. What the fuck? Не, това е измама. Винаги всичко вие си правите. Генерирате нов wallet, записвате думите на лист хартия, че да не може да бъдат хакнати, въвеждате думите отново и отново само в устройство и никъде другаде. Продължаваме с няколко коментара от тая тема. Бро, съчувствам ти, разбирам та, и аз загубих 0,3 биткоина за един скам, а загубил съм 10 биткоина в трейдване с леверидж. Боже мой, 10 биткоина са 350 000 долара. Добрите новини е, че все пак можеш да възвърнеш това, което си загубил. 35 000 долара, не са чак толкова много пари, въпреки че то не е съвсем така, защото цената на биткоин само те първо ще започва да расте и той може да е инвестирал не 35 000 долара, той е инвестирал примерно 15 000 долара, които просто днеска има 35 000 долара на биткоин, а той като има 1,4, значи той има 45 000 долара в биткоин. Така. Съжалявам, нали, пич, обаче можеш да кажеш точно как са те измамили, за да знаем, нали, какво да ни правим и ние да ни бъдем измамвани. Ами, получих текстово съобщение на телефона си, което ми казва, че трябва да си апгрейдна Ledger софтуера. Игнорирах го продължение на дни. След това получих още едно съобщение няколко дена по-късно. Цъкнах на съобщението, не знам, мозъка ми просто беше замръзнал, сайта изглеждаше напълно нормален, така че... Най-лесното нещо, което можеш да направиш е да си дадеш биткоините. Въведох си таковата думите, 24-те думи, през телефона, написал ги през тачскрина и в момента, в който ги е въвел, 1,4 биткоините му веднага са били източени. И то сказва, ма чакай. Наистина ли си въвел 24-те си думи върху фалшив Ledger уебсайт? Не знаеш ли, че думите ти никога не трябва да се казват на никого, освен на твоя хардуерен портфел. Никога няма твоите Ledger да ти поискат думите. За какво са им? Те ще имат достъп до биткоините. Никой не трябва да ти каже, дай си сега думите да такоме. Ами аз също това направих, голям глупак съм. Уф, нали? Това е номер една нещо, което трябва да научиш, когато започнеш да използваш хардуер портфолио. Само тук въвеждате с бутончета думите. Никога не ги пишете в никой сайт, през компютъра, през телефона или през каквото и да бъде. Това, което покривам през тази тема, иска да мина, защото наистина важно е да се учим от грешките на другите, особено като са такива големи грешки, в случая за 40 000 долара. Ако ударим цена на 150 000 долара, на 100 000 долара на биткоин, това ще е грешка за 140 000 долара. Минавам през чата, че виждам, че се разписахте. Така. Минах през това. Коя дата ще е разговор с това? Така.